Поводът за срещата на Майя Манолова с Старозагорски медии е тежкото състояние на лечебното заведение и постъпилите две жалби от работещите в здравното заведение, подписани от общо 300 души. Според Манолова, ако се наложи, трябва да бъде направено преструктуриране в здравното заведение, но то трябва да се извърши със знанието на персонала. Това, което смятам, че трябва да се направи, това, което ще предприема, е първо да настоявам и с съответни препоръки, и с лична среща с ръководство на Министерство на здравеопазването и лично с министър Кирил Ананиев, да подкрепи по подходящ начин болницата в Стара Загора. Ясно е, че става дума за сериозно финансово състояние, за тежко финансово състояние. Дълговете са около 25 милиона лева. Само 2 милиона разбрах от ръководството са лихвите, които се плащат. Тоест, би следвало болницата да бъде подкрепена в съответствие с закона по възможните законови начини, включително с допълнителни плащания за дейности, включително с преразглеждане на клиничните пътеки, които са основни за подобен тип болници, т.е. с по-високо заплащане за тях, включително с подкрепа за получаване на безлихвени или нисколихвени заеми, които да могат да изправят болницата на крака. Включително, ако се налага, както ми съобщи министъра на здравеопазването, с преструктуриране, което да даде възможност на болницата да оцелее. Второто, което смятам да направя, и вече имам съгласие от двете страни, тъй като има определено напрежение в болницата. Аз не съм любител на това разговорите между две заинтересовани страни да се случват през медиите. Ще настоявам, имам вече уверението и от професор Йовчев, и от жалбоподателите, че са готови на обща среща, на която да седнат, да обсъдят ситуацията в болницата, да чуят намеренията на ръководството за преструктуриране и пътищата за излизане от тежката ситуация. И на трето място, отново ще се обърна към народните представители. Преди няколко седмици внесох законопроект заедно с синдикатите, с КНСБ и с подкрепа, в който настоявам текста от закона, който дава възможност да се плаща 60% от заработеното възнаграждение на работниците, да отпадне. Манолова определи като абсурдно и недопустимо урязването на заплатите на персонала и показа фиш за възнаграждение на медицинска сестра, чиято основна заплата е 525 лева, и на лекар, който получава 754 лева. След урязването на заплатите за месец декември 2017 година, те са получили съответно 360 лева и 54 стотинки и 420. Кадровият дефицит е сериозен проблем и не е оправдано да се прогонват специалисти, категорична е Манолова. За когото и да става дума, смятам, че това е абсурдно и недопустимо. Хора, които упражняват високо квалифициран труд и които са изпълнявали своите трудови задължения, да получават заплати в такива размери, особено когато става дума за лекари и за медицински сестри. Мисля, че всеки български гражданин е наясно какъв огромен проблем е кадровия дефицит от кадри в здравеопазването, особено от медицински сестри. И с лека ръка да се прогонват с подобни възнаграждения, мисля, че е абсолютно неоправдано. Според нея, заради тежкото финансово състояние в лечебното заведение е под въпрос предлагането на качествена медицинска услуга, тъй като освен за заплати, парите не стигат и за поддържане на нормални условия.